Здравейте! Аз съм Елена Петрелийска и съм посланник на кампанията Малката черна престилка, която Олимпус България създаде, за да вдъхнови жените да готвят с удоволствие. Знам, че жените в днешно време са изключително заети. Опитват се да правят хиляди неща наведнъж. Затова, за тяхно улеснение, заедно с Олимпус, създадохме няколко видеорецепти, които са лесни, бързи за приготвяне и не на последно място здравословни. Днешната рецепта е изключително интересна. Пилешки тимбъл с спанак, извара и крем от цедено мляко с печени червени чушки. В една и съща рецепта съчетаваме два нискомаслени продукта – извара и цедено кисело мляко, което е богато на протеини. Ще сложим също и кашкавал, масло и всъщност нека да видим как се прави всичко. Първото, което трябва да направим, е да намаслим форми, които аз вече предварително съм направила. Втората ни стъпка е да облепим формите с галета, което става най-лесно последният начин. Просто се изсипва малко галета в съда и се обикалят стените му. Пилешкото филе трябва да е много тънко филетирано, за да може стените да са финни. Както дъното, така и стените на самия съд трябва да са покрити с пилешко месо. Те предварително са овкусени с малко сол и с малко черен пипер, което е напълно достатъчно за овкусяване на пилешко месо като подправки. Това, което ни трябва, за да приготвим плънката, е сотиран спанак с малко добавена извара и малко кашкавал. Но преди всичко ще настържим кашкавал, защото ни трябва ситно настърган. Започваме да приготвяме плънката за тимбалите. Загряваме масло с малко зехтин и прибавяме спанака, който след много малко ще се стопи и тогава ще добавим изварата и кашкавала. Подправяме с сол и черен пипер. Изключваме котлона и вече на изключен такъв добавяме извара. Добавяйки извара, текстурата става много по-плътна и кремообразна. Добавяме и около 100 грама кашкавал. Разбъркваме, за да се смесят добре всички съставки. И сме готови да напълним тимбалите. Преди това обаче ще трябва да пуснете фурните си на 160 градуса, за да загреят предварително, както съм направила и аз. И ги затваряме плътно. Време е тимбалите да влязат в предварително загрятата фурна, а след това на нас ни остава време да направим соса от печени червени чушки с цедено мляко към тях. Залавяме се с приготвянето на соса към тимбалите. За него са ни необходими печени червени чушки, които е много добре, ако не са от буркан, защото те са кисели и сосът ще стане не много вкусен. Добавяме цедено кисело мляко. Добавяме копър и мента, ситно нарязани. Подправяме с малко сол. С малко сок от лайм.
забъркаме. На финала ще добавим и малко зехтин. Получава се много приятен червен сос, който ще контрастира на зелената плънка на тимбалите. Решила съм да презентирам пилешките тимбали с крем от чушки по този начин. Всичките заедно на една дъска. Ще оформим малки кръгли килимчета върху дъската и върху всяко едно такова килимче ще сложим по един тимбал. Те са вече готови, така че можем да ги извадим спокойно. Изваждаме ги един по един. Помагаме се с лъжица. И декорираме наистина по желание. Аз ще сложа малко пресни чушки. Просто истинско.